Правите ли декопаж? Може да правите това в къщи. На сайта Decoupage.bg ви посрещат с думите. Ако сте креативна личност, ако искате да зарадвате с нещо красиво някого, ако искате да сте в крак с модата, вие сте на точното място декопаж. Така ни посреща Любомира Бончева. Ние пък я посрещаме тук в студиото с това, което тя е направила с обектите на декопажа. Нека да кажем веднага за зрителите откъде идва понятието декопаж, от френското отрязвам, т.е. отрязване. От кога обаче датира това изкуство? Още от изтока, от древния изток? Първо добро утро на вас, на екипа и на всички ваши зрители. Декопажа много отдавна, през 12 век, се заражда в Китай. Бедните китайски селяни, решавайки да поукрасят домовете си, започва с изрязване на мотиви от хартия, тъй като китайците са измислили хартията. По-късно, когато Марко Поло открива Китай, започва внос на китайски класически мебели в Европа и по-специално в Венеция, в Италия. И тогава местния бизнес на венецианските мебелисти започва да замира. Те, за да отговорят на конюнктурата, започват не самите мебелисти, а техните калфи и чираци да прерисуват определени мотиви от известни картини, които залепват върху мебелите. Това е началото на декопажа в Европа. Има и така някои исторически данни за Германия, но това е, да го наречем, официалната версия. През 18 век придворните дами и аристократките са се занимавали доста с декопаж. Много от, или поне една част от известните художници, като Пикасо, Матис, също са използвали елементи на декопажа в своите творения. Истинският ренесанс декопажа преживява последните 10 години. Сега има голям интерес към това изкуство. Мащаб, да. Радвам се, че в България също вече има немалък интерес. Радвам се, че все повече хора, основно жени, се занимават с декопаж. Надявам се да могат да открият красотата на декопажа, защото това е една невероятна атмосфера. Декопаж е нещо финно, нещо уютно. Може би носи някакво спокойствие създаването на един такъв, например, върху това върху керамида ли е направено? Това е, да, стара турска керамида. Върху не е направено. Това пък е върху едни совалки, които са от 19 век. Совалки, с които се е такало настан. Аз дори видях в сайта обувки за декопаж. Да. Декопажа е много благодатна техника, защото може да се декопира върху, да не кажа върху всеки предмет, но почти върху всеки предмет. Керамика, стъкло, дърво, метал, пластмаса. Каква е технологията? Всичко започва от хартията? Всичко започва, значи първо избираме естествено материала, върху който или изделието, което ще декопираме. След това основно са два начините за декопиране при възпроизводство на изображението. Едното е с салфетки. Оттам и общо популярното наименование салфетна техника. Другото е с декопажна хартия. За да не влизам толкова много в подробности, защото детайлите са доста. Само да кажа, че при салфетките се работи с първия слой на салфетката. Салфетките обикновено са 3 слойни. Върху първия слой е трансферирано изображението. Той се отделя първия слой и се залепва. Значи, ето това, например, е така наречения обратен декопаж. Работено върху най-обикновена стъклена чиния. Защо обратен? Защото не се работи от лицето, а се работи от гърба на чинията. Залепва се изображението, което, както казах, това е първия слой на салфетката. Следват ред операции, като залепване, декориране, напукване, така наречения кракъл.
лакиране и така нататък. А това къде може да се учи, ако някой иска да се занимава с това изкуство? Ами в България няма официално обявени школи за декупаж, доколкото аз знае, може и да греша. По принцип аз самата имам ученички. Съжалявам, че игнорирам мъжете, но обикновено жените повече жените се интересуват. Да. Това е изображение с салфетка. А това, например, е изображение с декупажна хартия. Различни са видовете декупажна хартия. Това също е с салфетка, различни мотиви. За декупажа трябват 3 основни неща. Много здрави нерви. Много търпение. Изключително бавно търпение става. е второто нещо, да, защото красивия, класическия декупаж се случва бавно, както вие казахте. И трето, за предпочитане да имате фантазия. Да, виждам, че върху различни обекти може да се направи различни изображения, което трябва доста фантазия да има. Вие се занимавате и с реклама. Може ли да се използва в рекламния бизнес, в рекламни материали да се правят, т.е. декупажа да е като технология на рекламните материали? Значи, може да се използва под параграф корпоративни подаръци или подаръци, защото всяко едно от тези изделия е уникално. То не може да се повтори. Така доста че като подаръци може, който може да си го позволи, все пак това е ръчен труд. А рекламните материали не станаха ли така малко банални, дори на границата на кича? Това е тема за много дълъг разговор. Аз съм съсобственик на рекламна агенция, която е тясно профилирана във внос на рекламни промоционални сувенири. Права сте, че има от доста време така баналност. Но специално нашата агенция се стреми да предлага нещо винаги по-интересно, точно за да избегнем от този уклон на баналността. За съжаление, като цяло има една кампанийност. Значи на наш жаргон ние сега сме в сезон. Защо? Защото този, който може да си го позволи, отърсвайки се от масовата психоза за финансовата криза, си поръчва рекламни материали за Коледа. Стандартно бележник, календар, химикалка и така. Това обаче не е най-добрият начин да представиш себе си, да представиш фирмата си. Има много по-атрактивни начини, които хората, на които това им е работата, могат да ви посъветват. Все пак... Стила е много важен. Много ви благодаря. Предполагам, че ще има много интерес все повече към декупажа и няма да смятат зрителите, че е нещо, което не трябва да се прави вкъщи.